Здравейте, както обещах, днес ще играем матча между Зенит и Краснодар. Първо да ви покажа матчовете, които ги изиграх преди това. С Локомотив направихме страхотен матч 5-4. Съжалявам, че не го снимах. Съжалявам и че този с Спартак Москва не го снимах. Повече съжалявам за Спартак Москва, тъй като бе уникален матч. Поведох 1-0, изравниха ме на почивката, водех в 56-та минута, ме изравниха в 81-та Фуднароли вкара и в 90-та Фуднароли вкара, за да победа. Както виждате, се движим първи в класирането, следваме Танжи с 16 точки, ние имаме 17 и приемаме Зенит много трудно. Съперник. Ще се надявам на победа. На хик ще ми е идеален. Сега възможност за Досина. Браво на Смит. Е, така са чисти. И сега в условия за контратака Блейк. Блейк към Фуднароли. Фуднароли удари гол! 6-та минута на матча. 1-0 Фуднароли. Виждате как Зенит можеха да вкарат, Смит изчисти една топка и се стигна до контратака и гол съответно след нея. Стадвен и с всички от моя щаб. Аз казах, че съм доволен и на една точка, тъй като Зенит е един от водещите отбоди в първенството. Жоазини опита на стандартно изпълнение в корнер, обаче Роми Гоел центрира, не можа. Фуднароли стреля после в аут. Или Блейк бе това. Фуднароли е в страхотна форма. От 3 мача има той 4 гола. Така че идеално мисля, той май вкара. Да, той вкара матч от 4 матч 5 гола. Като четвърти сега почва. Тичаше за Зенит. Крилата са им доста силни, подвижни. Досина. Как загубим. Хубаво, че се върнах. Търсене на Блейк не стана. Дани. Удар на Дани Смит. Лови топката. Пуска към Блейк веднага. Блейк не може да натисне толкова колкото да вземе. Хозит ли какъв е там? Кришито ли е? Казах ви, пак се изнавинявам за пореден път. Сега центриране и гол! Лазо, само да види името. Лазович вкарва за 1-1 в 23-та минута. Да продължа. Но извините, ако не изговарям имената правилно, просто трудно е хем да гледаш долу имената, хем да играеш. Николович не можа да преодолее Смит, а тук той Смит не можа да преодолее точка към Блейк. Между другото в миналия матч имах един изгонен и Смит можеше да го изгонят и него. Лазович сега възможно си това е 2-1. 31-а минута, обрата е пълен. Лазович прави 2-1. Подобно бе при Спартак Москва. 1-0 бе за мен. Изравниха ме в 49-та минута, в 54-та минута ви разказах какво стана, вкарах. Сега обаче Жорзиньо стреля на играч в син спортен екип Дани. Сега възможно за Блейк. Пас към Жорзиньо. Исках да пробия с Жорзиньо, но не. Стана сега възможност за Дани контратака.
Отдава към Лазович. Няма да има трети гол. Смит улавя. Криля Съветов изравнява. Криля Съветов бяха доминали. Къде трети? Сега не знам къде са. Раул Мигуел центриране към Блейк. Той трудно щеше да... Трудно без да наскочи двама в небесно син спортен екип. Сега Марков. Страхотно мина между двама. Марков стреля в корнер. Така и така, той удар нямаше какво да направи, така че хубаво, че спечелих корнер. Сега центриране. Кушуфли или нещо такова. Хубав удар, но Мафеев, мисля, че се произнася името. Спедя удара. Сега до Мигуел. Възможност. Мигуел центрира към Фуднадоли. После удари гол! Кудайшов вкарва. Мисля, че така се произнася. Кудайшов вкарва 2-2. Виждате за 45 минути какво става. Супер е матча. Ако вземе и точка, ще е добре. Пак повтарям за трети или четвърти път. Мисля, че тук страхотна изява на Смит. Казах ви още в... Това е края на първото по време. Да се положи мисълта. Казах ви още в първия или втория епизод, че много ще... Не в първия не снима това матч. Значи във втория било. Че излиза много с вратарите. Просто заставям с играч на гол линията. По-там нататък каквото стане. Това за мен е най-правилно. Скъсява се дистанцията. Също противника, той се планира, трябва да бие и много често бърка, но малко бърки процент в този, които вкарват, тъй като с планиран, не знаеш какво да правиш, дали да гониш, дали да биеш, решаваш да биеш и каквото стане. И в реалния живот по същия начин. Сега възможност за Лазович. Тук обаче нямаше защитник и резултатът е 3-2. Лазович отново вкарва 3-2. Ако остана в Краснодар, естествено има парите, ще мисля да го купа Лазович. Въпреки че аз мисля да се след края на сезона да се махна, зависи от кой корнер тук. Ако ми предложат от някой английски клуб или испански, ще отида, но ще видя. Зависи как се протече кариерата. Лазович излиза сега сам очи в очи с Смит. Дали това ще е четвърти гол? Не! Страхотен Смит, обаче после ужасно изчиствана от моя страна. Върнаха се. 90 на 55. Интересни са и единоборствата. Дейвис страхотно мина между двама. Пак. Връща към Раул Мигуел. Ахаха. Не трябваше да става така. Тук какво става? Смит изчиства малко като принцеса. А това е отделен въпрос. Смяна. Лазович излиза за мой късмет. Бухадов влиза. Ако ви има Бухадов, пък колко ще е добър. Лазович бе супер. Са 3-2. Лошо. Райбон. Центриране в аут. Хубаво бе, че тази топка не влезе, защото Ефтем щяха да ми се... Нямаше мога да мечтая. Сега Дефедиус. Удар в ръцете на вратаря на Зенит. Зенит показва класата си.
Жозиньо трябва да вкара. Просто някой трябва да вкара Жозиньо, дали пък да натърси отговора на скамейката, където е Мусиян, ще влиза на място на Блейк. Миналия път също го смених, само че в началото в края на първото по време и Мусиян вкара 2 гола. За победата с 5 на 4. Така че се надявам нещо такова да стане и тук. 2 гола, да не допусна гол и 3 на 4 победа. Последните 2 мача виждате какви резултати права. Дано и тук се получи някакъв такъв. Той сега се получи, да е малко. Сега възможност 86-та минута, внимание, Смит излиза. Надеждите още са ги има за точка поне да се боря. Раул Мигуел, тези счетите за мен, не знам, защо не е доволен. Ето го Жокера от фейката Мусиян да влезе. Форнароли сега връща към Раул Мигуел. Мигуел към Дефедиус. Мусиян. 2 минути добавено време. Удар на Мусиян и гол! Ето за това говорех. 90-та минута Мусиян изравнява 3 на 3. Ще мога ли да вкара още един гол за 4 на 3? Това е въпроса. За това говорех. Влезе ми предния път от пейката, вкара 2 гола. Сега влиза от пейката. Буквално с първите му докосвания вкара топката в мрежата. Сега внимание. Възможно. Центриране. Удар! И гол. 4 на 3. Байтасон. Байстодов. Прощавайте, не Байтасон. Мусиян отново воде. Към Дейвис. Последни много напрегнати минути. Как можа да сбърка тази топка? Край 4 на 3 ме биха Зенит. С хет-трик на Лазович. Мъжа на матча е Лазович. Естествено няма кой да даде. Опитах се каквото мога да направя, но не стана. Нека да видим. Втори се движиме и това ще е от мене. Чао за сега. Дочакайте следващия епизод.